Ей, хапче го шарат. Всичко това, което предстои да видите, преобрази живота на Криса. Може би познавате Криса. На 23 години от Варна, с джинджифилова коса, около 1,70 висока, познавате ли я? Не е нужно да я познавате, но със сигурност познавате някое влюбчиво като нея момиче. Нашата Кристина наистина го имаше в предвид, че нейният приятел е нейната любов и целият живот. И той като нея нямаше кой знае какво да се случва в живота му и затова се допълваха взаимно по това време. Докато един ден не я заряза заради друга. След това непрекъснато ми ревеше: не мога да живея без него! Беше в депресия толкова дълго, че по едно време бях станал агенция по утешаване на жени. Имах и промоция даже. Плачеш 3 пъти, плащаш само 2. Гърката така си го беше направила. Нищо или никой друг нямаха никаква значителна стойност, освен приятелите. Зависимостта от една връзка създава няколко доста отблъскващи странични ефекти. Това са гняв, завист, заядливост, възмущение или яд, ако искате го наречете. Не отлепен от половинката си. Всички тези неприятни емоции, с които е трудно да се живее, са отражени на нас самите. В резултат на дълбок подсъзнателен страх да не загубим това, което считаме основа за нашето щастие или даже нашето съществуване. Като например майката, която натяква на децата си, постоянно, че живеела само заради тях. Като моята, например. Ах, колко отблъскаща. Когато Криса загуби своя приятел, към който се беше обвързал толкова емоционално, отчаянието, празнотата в нея и нуждата от това да бъде с някой се разкриха и ще заложа главата си, че и всички вие сте изпитали тази нужда през някой момент в живота ви, когато бихте дали и душата си на дявола, за да се с този човек отново. Познато, нали? Бил съм там няколко пъти. И ако сте съгласни с мене, това е едно от най-болезнените чувства в живота. Честно казано, не ми се иска пак да съм там. И за щастие, вече знам как да се справя с това. И за още по-голямо щастие, вече и вие знаете отговор на въпроса: как да се справим с дълбока нужда от нужда? Повтарям, как да се справим с дълбоката нужда от нужда? Отговора е баланс. И обяснявам подробно. Какво казах на Криса? Дупка е. Това казах на Криса в един от дните, когато се видяхме. Чувстваш една огромна дупка в стомаха си. Все едно си корабокрушеница и не си ява със седмици. Това се получава, защото в живота ти имаше само едно важно нещо – приятелят ти. Целият ти емоционален фокус е в една точка. Инвестирала си хиляди часове прекарани заедно. Време, в което сте имали весели и прекрасни моменти, емоции, спомени. И когато изведнъж го няма, на него място остава една голяма дупка. Ето как изглежда случаят на Криса. В една таблица ще сложим изобилието в живота на Криса, когато е във връзка, а в друга ще сложим изобилието в живота на Криса, когато не е във връзка. И ето какво се получава. Нищо чудно, че се чувстваш празна, казах на Криса. Ами то няма нищо останало в живота ти. Нищо чудно, защо имаш този силен натиск да замениш тази връзка веднага с друга 3-седмична любов на живота ти, без която не можеш да живееш, разбира се. Виж, няма нужда да бъде така. Ето как изглежда, например, моят случай. Това не бива да ви плаши, но имайте предвид, че както всичко друго свързано с промяна, си искал дадена доза внимание, търпение и постоянство, за да се щупи силната емоционална зависимост. А тя се чупи, както куче чупи верига. Уж изглежда здраво, а изведнъж кучето го няма. Дори и да ви изглежда като неприятна задача, ви уверявам от личен опит, че ако планирате всичко стъпка по стъпка и позволите на себе си да се отдаде напълно, това ще е един наистина хубав процес. А моят живот изглежда ето така. Смятам очевидно, че причината за тази голяма емоционална дупка, която чувствате във вас, е, че живота ви е извън баланс поради липсата на изобилие. Какво става, когато, примерно, не съм във връзка? Да, и мен ме боли от време на време, но и без нея живота ми пак се върви по вода, защото има една тайна. Ще я начертая тук. Няма да я казвам на глас, за да не я чуя някой друг. Една тайна, която те държи на повърхността. Без нея сирените ще те завлекат на дъното на океана и ще те удавят. Истината е, че нямам много време за пълноценна връзка. Всеки мой ден е изпълнен с множество други важни неща, които ми носят щастие и ценност. Това е, което запълва дупката в душата ми. Затова я няма тази дълбока нужда от нужда. Целта е да изградите в живота си важни неща за вас, които са ви страст и сте отдадени на 100%. Този баланс е необходим,
във всеки един от нас, за да сме пълноценни и щастливи, а не нуждаещи се needy индивиди. Тъй като тази история е доста дълга, а искам да я обясня възможно най-подробно, за да освоите всичко по-лесно и да ви помогне максимално, затова съм я разбил на две части. Надявам се да видя във втора част, където ще научите как Риса не само преодоля връзката си, но и преобрази целия си живот чрез визуализация и постоянство. Благодаря ви!